От тук да гледаш. Клипа купа. Наталка! Наталка! Къде си ти, Леля? Да! Къде си ти? Наталка! Наталка! Да! Да! Наталка! Кажи, моето момиче! Къде си ти? Да! Тук е твоето стане. Ванницата, виж къде е. Няма нищо. Кажи, моето момиче! Да! Какво има тук? Сериозно? Сериозно? Какво има тук? Нещо. Леля държи нещо. Леля държи нещо. Тук твоята стая ли си? Вече си я познаваш. Да? Да? Кажи нещо. Кажи нещо, де. Кажи нещо. Какво ще ми кажеш? Какво сега? Наталка? Наталка? Да? Какво? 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 Няма да се ядосва сега. Да? Да? Къде си ти? Да? Ето та. Къде са твоите ръчички? Ето! Ето! Ето та. Твоите ръчички. Да?